Родината ни е най-скъпа от всичко на света. Тя се обича не за това, че е своя, а за това, че е велика. Нашата родина е Република България, европейска и балканска държава. Ето ме, аз съм България, вървости по земята от 13 века. Шах изъна с тази земя край Балкана. Думите ми са ясни и чисти, като пирански върхове. Песните ми са зваливи, като рилски ручай. Аз имам житата на Добруджа и дъхновите ливади на Родопите.